И здравейте хора, това съм аз, сексивката HexBG и днеска ще играем God of War Ghost of Sparta. Ето, натискам New Game, ще бъде на Hero. Играл съм и преди, затова ми показва това. Мога да си избера герой. Ама ще си играем с Крейтос, той ми най-кефи. И сега има едно филмче, ама го пропускам, защото не ми се гледат филмчета. И ето сега почваме. Играл съм я много пъти, но доста рядко на Normal Mode. Плък, че беше на лесно. И ето, че сега започнахме. И минахме са тука. Аз ще обирам и тия червените. Все пак, за да събира, за да еволюирам неща. За сега имаме само мечовете на Тина. И ето. Ще използвам един Хиперион чар, че го е. И ще бием. Оф, май. Какво правиш, бе? Какво? Сега какво, бе? Сега какво? Виждаш ли как те цепим, бе? Гледаш ли? Направо да се изфрелиш от кеф. Не е нужда да те изфрелим, че ще те убием. И ето сега и сега ще се въртиме. Ето, това е първия бос, но го биеме чак на огнената земя, защото иначе е много трудно да се победи. Все пак е много по-огромен от нас. Само да знаете, играта е за PSP, както виждате. И... Опа! И играта си е доста готина. Наистина яка. И сме готови за сега. Сега корабът ни се разбива заради това чудовище.
Ето е. Ето. И въпреки, че сме закачили, ни изхвърля. Ето, сега ставаме. И ето ти го гигантското нещо. Казваше се скила ми. Да, скила. Ето, отгоре. И за сега ще си помълча. Защото няма какво да кажа. Само да знаете, не може да го фащете него. Сега идва от тая тук страна и пуска малки паякообразни изродчета. Ги е от много гнусно място, знам. Оттам му излизат и пипалата. И ето, сега се връща ето тука, къде беше преди малко, его е. Мрази ме тия изродчета, защото ми пречат. Опа, вади пълцата. И хора, дано ви хареса клипа. Кажете ми дали да качвам епизоди на God of War. И да знаете, ще снимам на FNAF 2 единствено когато това XX Valeri BG е тук, че нямам я на компютъра и ми трябва оборудване за да го кача на това. Трябва ми някакво специално оборудване. А аз нямам такова. И Валери БГ нема. Затова ще снимаме от телефон на телефон. Оф! Аз гледах у камерата на телефона и... Ох, мае! Майка ти! Блокче? Аре бе, тили бе, идиот! Аре, ма! Ти нема ли да умреш? Айде. И понякога така се бъгва, да знаете.
Я да видим. Ще заради колкото малко, за да мога да еволюирам по-бързо нивото му. И за да съберете по-голем живот да има, после ще отключим магия и огнена сила. Трябва, за да ги еволюираш, трябва да отваряш такива честове. Такива съндъци и понякога те са на скрито място. Аз не знам дали точно абсолютно всички съм намирал, но съм намирал доста от тях. И сега идвам тук, защото има такова. Има чест с червени нещица. Деца. И да знаете, под водата малко по-трудно се такова. И ето го първия сейф. Ето, тук ни е първия минотавър. Ето е. Дън. А ето тия Grapple Point, де се викат. Трябва да с меча така ще го натискате и ще може да се лете. Колкото си залюлял, толкова по-далече може да отидеш. И ето, тук ни фаща и трябва да се освободиме. Ето така. Так. То още си е жив, така че и малко трудно се бият. И хора, това ще бъде от мене. Знам, стана 15 минути клипа. И да знаете, пишете в коментарите дали да продължа. И от мене, довиждане.